Здравейте, вие гледате предаването без формат 70 години след Розуел. Какво се промени в нашето разбиране за извънземния разум? Това е темата ни днес. Грачето Розуел се превръща в емблема за феномена НЛО. Първоначалното изявление на военно-въздушните сили на САЩ за инцидента било, че това е апарат с извънземен произход, но то било отречено много бързо. След това версията за инцидента била променена, като военните твърдели, че това е метеорологичен балон, без нищо извънземно в него. Въпреки това, десетки свидетели на случая твърдят, че са виждали части от катастрофирал космически кораб, направен от непознати материали. В студиото ни гостува професор Лъчезар Филипов. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Искам да започнем с изявлението на един ваш колега, доцент Алексей Стоев, който също работи в Института за космически изследвания към БАН в Стара Загора. Той казва, че ако на Земята са кацнали извънземни същества и са донесли нови технологии и материя, земната наука и технология биха еволюирали стотици години напред. Той е скептичен, че НАСА пази тайни за находки от извънземни. Смята, че подобни митове се раждат в лаборатории за дезинформация на военно-стратегически комплекси в САЩ, Русия и Китай, тъй като на тях им е изгодно да съществува такъв мит с посещения на извънземни, за да могат да развиват нови технологии и да скриват секретни нови технологии. И казва, че точно това е причината такива обекти да се появяват около военни бази. Вижте сега, всеки има правото на собствено мнение. Аз съм по-скептик към това, което той счита, моя колега. Значи, вижте, Розуел е, както се казва, първият случай на реално зафиксирано падане, даже там са паднали в съседство две чини, не една, нападане на летателни обекти от извънземен характер и около тях са били открити тела на извънземни представители. Значи, първата реакция, която възниква на американското правителство и на военните, е, че това са извънземни кораби. След това обаче, точно поради факта, че там са паднали, там са открити доста много неща, свързани с технологии, с тела и така нататък. Зоната се почиства до игличка. Значи, там не мога да намерите даже парченца останали. Така е била, като пръхсмукачка и смукано всичко. Всичко е било отнесено в военна база и се декларира, че там най-напред, че е балон, след това, че е шпионски балон, след това метеорологични и така нататък. Значи всичко това са едни дезинформации, свързани с това, че трябва да се успокои обществеността, че там няма нищо съществено. В същото време обаче, тези последни години, когато започва да излиза документацията около Розуел, защото по законите, американските закони, тези секретни документи, които са свързани с този инцидент, вече има достъп широката публика до тях, се оказва, че Труман, тогавашният президент на Америка, назначава комисия, която се ръководи от Айнщайн и Опенхаймер. Значи единият най-големият физик, който тогава живял в Америка, Алберт Айнщайн, и Опенхаймер, който е създател на атомната бомба на Америка. Другия голям физик, който е бил свързан с секретните разработки на Америка. И тяхното заключение на тая комисия е, че апаратите, които са паднали, не са от земен характер, не са земно производство и че тези апарати не представляват някаква опасност за нас. Значи, Труман, за да ги назначи тези двама юнака, той това не е бил балон, нали, да падне. Така, такива апарати, между прочим, са падали и в Китай, в Русия, значи около Капустин Яр, има една зона, която нещо от типа вече на зона 51, която е в Америка.
Значи зона 51 възниква 54-та година. Е създадена. Тя дълго време се отрича, но там се изследват такива обекти, които са от такъв характер. Сега това, което колегата казва, че ако такива контакти имало или падане на такива обекти, ние ще ли сме да получим един голям бум в развитието. Значи, последните години много учени, които са били свързани с такива разработки, признават, че част от тези технологии, които са били свързани с такива обекти, паднали в Щатите, в Китай, в Русия, чрез така нареченото обратно инженерство, са били използвани за разработването на нови технологии. Значи, след този период се наблюдава един бум в откритията, в кавички да ги наречем, в микроелектрониката, това са чиповете, транзисторите, процесорите, в материалознанието от типа на стел технологиите, това са така наречените повърхности, които имат възможността да отразяват радиосигнали в микровълнов, от микровълнов характер, лазерните технологии, които изведнъж, без да имат някакво основание и някаква база, изведнъж се разработват. Значи, учени, които са били свързани с изследването на тези апарати, казват, че ето по този начин, например, са дадени микропроцесорите в фирмата IBM, която прави един скок, джъмпинг, един голям скок в развитието си и вече декларира, че това е тяхно откритие. В много случаи, именно точно обратния ефект, че именно са декларирани като разработки от страна на земните учени, това е, може би, елемента, в който в момента много от страните, които са имали реални такива достъп до такива технологии, силно се съпротивляват срещу декларирането на евентуално такива случаи. Защото трябва да си признаят, че ние не сме открили нищо, ние просто сме на нас се ни го подарили. Даже в средите на хората, които се занимават с извънземни апарати, даже в последно време се говори, че може би част от тези катастрофи са точно подфърляне на такива технологии, за да можем ние да видим как ще се разработват, как ще ги освоиме. Другото, което е интересното, че след Розуел, в средите на учените започва един много бурен диспут, един бум на дискусии, на изследване в областта на търсене на извънземни разум, извънземни цивилизации и така нататък. Тогава се заражда програмата SETI, тогава се започват едни конференции, свързани с и в Русия, и в Америка, да се обсъждат въпросите за контакти и за търсене на сигнали от извънземни. Значи този бум на интерес на учените не е предизвикан от това, че е паднал там балон в Розуел, а именно, че ние сме имали реален достъп до нещо, което не е от характера на земната цивилизация. Тогава възникват, както казах, програмата SETI, започва да се говори. И това е много интересно, че това е един бум, който продължава до 74-76 година. 74-та година, когато се отказват американците от полетите си до Луната, рязко някой анатемосва тая тема. Значи в този период до 76-та година американското правителство, включително и руското правителство, съветското правителство тогава, има комисии, официални комисии, значи в Америка, това са комисията Majestic, след това Синя книга и така нататък, за да може да се оправдае пред обществото, че това нещо не е толкова страшно или нещо фатално. Значи тези комисии, вместо да се стремат да анализира, да докажа, че има извънземни и има извънземно присъствие във вид на тези апарати, те обратно да създават една дезинформация, че такова нещо няма, това са просто халюцинации, това са измишльотини. Значи тогавашния период, наистина, хората, които са имали наблюдение и така нататък, повечето са използвали визуално наблюдение и може да се припише, че
нещо не е така нормален главата и така нататък. Но когато започва да се използват апаратури за снимане, за изследване и така нататък, нещата се променят, защото вие не можете да промените информацията, която е обективно заснета. В същото време в Съветския съюз съществува комисия, която е към Министерство на вътрешните работи и към КГБ, която се занимава също с тези неща. И аз имам имам литература, имам данни, които са ми предоставени от френски колеги, точно за тези изследвания, че тогава също много бурно се разработва. Всичко това се засекретява. В този период, между прочим, поради големи интерес във Франция, Франция също е била много, много активно изследвала тези неща, тогавашният президент Помпиду, по негово настояване, към Центъра за космически изследвания на Франция, се създава група JPAN, която така се казва в момента JPAN. Това е група, която официално съществува и в момента. Значи, това е група, която се занимава с изследването, анализ и информиране на обществеността, свързани с такива обекти. Лично се докладвало на президента и до момента тази група е лично подчинена на президента на Френската република. Тоест виждате, че нещата имат много странен двустранен характер. Значи, в единия вариант се отрича с наличието на такива обекти, отрича се контакти с такива представители, въпреки че зачестяват много случаите, например, на отвличания, контакти реални с извънземни. Отвличаните, между прочим, зачестяват изключително много след срещата на американския президент Айзенхауер с представители на три такива цивилизации, което е документирано и което е реално. И той успява да се договори с една от техните тези цивилизации за някакъв обмен на информация, някакви технологии и така нататък. И може би, не се знае, може би, едно от нещата, в които са договорката, е било частично изследването от тяхна страна на представители на, на земните жители. Никой не знае. Така че, ето ви това, което тръгва от Розуел. И изключителното интересно, че 70 години след Розуел, значи ние сега 21 век, ние вече говорим за реални контакти, които вече се просмукват на високо политическо ниво. Защото миналата година, значи преди последните американски избори, госпожа Хилари Клинтон, която беше кандидат за президент, тя дълги години, заедно с нейния съпруг и други членове на тяхната фамилия, работят в управителния съвет, т.е. са членове на управителния съвет, на инициативата на Рокфелер. Значи, инициативата на Рокфелер, която преди 30 години Рокфелер налива пари, това е инициатива, която той дава пари за уж, за изследване на темата извънземен разум, уж, за да събираме данни, но аз мисля, че той е събирал данните именно от лични облаги. Но тая инициатива на Рокфелер, тя има страхотен достъп до страшно много информация, която е реална информация, документирана, всичко каквото е ставало и така нататък. И Хилари Клинтон в едно от своите си интервю като кандидат президент, дали защото искала да направи по-силно впечатление на избирателите си и така нататък и може би да ги купи с тази информация, казва: ако аз стане президент, аз ще ви дам цялата информация, която е в тази инициатива на Рокфелер. Значи аз тази информация получих от Стивън Басет, който се запознахме с него миналата година, по-миналата година в Италия. Той е един от ръководителите, физик е по професия, инженер, който се занимава с ръководи обществена организация в Съединените щати, свързана с извънземен разум и с НЛО. И те беха захапали тази информация от гледна точка на това, че ако стане тя президент, ще ни каже цялата истина. Тя не стана, въпреки че
Малко преди това, Обама също декларира, че той малко преди завършване на неговия мандат ще разкрие част от тая информация. Е, не се случи. Значи, Стивън Басет много години се занимава с тая тематика и той декларира официално, че основният противник на легализацията, на обявяване на истината около контактите на високо ниво, може би това не е високото ниво, как се казва президента, защото вижте, президента в много случаи е пионка в ръцете на някой. Значи те, които фактически са ръководили тези контакти, това са хора, които са те, които дърпат конците. Няма какво да криеме, в повечето случаи президентската институция е марионетка. Други са те, които определят политиката на държавата. И Стивън Басет каза така, много дълги години цялата тая история е крита, тя е манипулирана, всичко това нещо се крие. И ето ви ефекта, и той каза така, основният противник на обявяване на истината за тези контакти от 30-40 години е Съединените щати. Значи още преди години Хрушчов и Кенеди са имали контакт на тая тема и Хрушчов се обръщал официално към Кенеди за обмяна на тая информация, свързана с евентуално някаква подготовка за ако има инвазии и така нататък. Вие знаете, че Роналд Рейган в едно от съвещанията на Обединените нации се обръща към целия свят и казва, дайте да скриеме томахавките, да не се дърпаме тук руснаци и американци, да се помисли какво ще стане, ако те дойдат, ако имаме сблъсък или контакт, да се замислиме. Значи всичко това нещо се базира на информацията, която се случва и всичките тези явления, които стават след Розуел. А 70 години след Розуел, готови ли сме за контакт? Ами, вижте, ние скоро няма въобще да бъдем готови, защото ако погледнем реално, ако аз съм на тяхно място, на извънземните, наблюдавайки това, което става на нашата планета и в нашата цивилизация, вижте, ние не можем да решиме проблемите си на нашата планета, камо ли някой да ни подаде ръка, да ни научи на нещо по-ново. Ние живееме в едно силно разслоено общество. Ние имаме силно развити страни, силно изостанали, включително имаме племена по Амазония, които още не знаят какво е това желязо, метал. Тоест, когато човешката цивилизация успее да придобие някакъв унифициран вид, един горе-долу социален строй, обществен строй, който да може да има физиономия на развита цивилизация, тогава може би ще има реално някой, който да ни протегне ръка. Защото в момента, аз много пъти давам примера, те ако ни покажат какво е това ластик, значи някой ще си вържи гащите, друг ще си направи прашка. Значи, те не знаят всяка технология, всеки урок, който ни се дава за в бъдещето. Защото една цивилизация, която е долетяла от далечни планети, защото най-близката звезда до нас е Алфа Центавър, тя е на 4 светлинни години. Т.е. с нашата технология това са 700-800 години. Трябва да се лети. Камо ли, нали? Значи тя владее други технологии, други начин за пренасене през Вселената. Една цивилизация, която е на 100-200 милион години пред нас, тя първо е оцеляла. Тя второ е, как да ви кажа, прескочила периода на агресивност, периода на антагонизъм в обществото си. Тя е тръгнала в Вселената да дава нещо, защото тя в крайна сметка
се е развил. Значи, ние имаме свидетелство, че те са идвали на Земята преди 10, 15, 20, 50 хиляди години. Разкажете за откритите записки в Китай, значи, преди които 5000 са доказателство за това. Да, преди 5000 години това са открити архивни исторически записи на китайски учени, които бяха публикувани. Между прочим, Китай има страшно много информация, свързана с извънземни. Но китайците някакси, как да ви кажа, са се капсулирали на тая тема. Те трудно контактуват. Значи, те, там има един скупление на пирамиди, които те не допускат външни посетители от тия пирамиди. Има нещо, което там има. Но това е един ръкопис, който говори, че преди 5000 години е имало посещение от извънземен характер в Китай и там дволици, значи дволици хора, предполага се, че те са били с скафандри, защото са виждали двете лица. Няколко ръце, имаме, сигурно са не две, а 4 или 6, сигурно някакви манипулатори са използвали така нататък. Но те са живяли в синхрон с обикновените хора. Те са помагали, значи те са дошли на Земята и ще живяли така 200-300 години, доколкото си спомням от тези текстове. Те са добивали редки метали. Значи, говорим за платина, злато и живак. Значи, при 5000 години на човек нито златото, нито платината, нито живака му са му били интересни, защото това са метали, които са... Нито може да си направиш брадва, нито те са меки метали, а пък живака се знае, че е силно отровен. Значи, явно това е било нещо, като... което на тях им е било необходимо като ресурса, някакви технологии. И те са много помагали на самите китайци, учили са ги на много неща, на металургия, на селстопанство и така нататък, частично медицина. Тоест имало една симбиоза между тях и обикновените, и земните хора. Тоест не можем да говорим за някаква агресия. Другото, което е, че значи, в момента, миналата година, когато правихме една конференция в София за извънземни, искам да ви кажа, че италианският представител Роберто Пиноти, който е научен секретар на италианската организация, свързан с извънземни, в своя доклад показа как последните 40-50 години на Холивуд и на други такива компании се наливат пари, за да може да се представят извънземните като агресивни чудовища, като агресори и така нататък. Да се покажат като, значи, там се мултиплицира тази вариант с рептилиите. Значи, верно, че в шумерската цивилизация, която е Ирак и Иран, имаме рисунки, където има човекоподобни, с птичи глави, гущери и така нататък. Да, ние не знаеме форми на живот, които в тая вселена може да са се развили, може и да са в основата на рептилиите, защото знаете, че преди измирането на динозаврите, рептилиите са били по-популярната форма на живот, отколкото млекопитаещите. Тоест, те са можели, те сигурно са имали възможността да се развият. Значи, ако не е била този астероид, който е паднал и ги избил на Земята, значи, може би ние щехме да се сблъскаме с една форма на живот, която е също рептилообразна, но тогава може би и щело да има съвместно жителство и между рептили и хора, и биологични, но никой не знае. Но ето това е Холивуд, мултиплицира и създава настрой сред масовата публика срещу извънземните. Защо? Защо се прави това нещо? За да може тези хората да мислят, че видиш ли тези по-умните, по-силните, защото ние понеже ни трябват още 100-200 години, за да можем горе-долу да се оправим в Слънчевата система, да фърчиме като нормални космонавти, космическа цивилизация. Те, щом са толкова развити, са дошли от някъде си там, от Алфа Центавър или от друга Слънчева система, която е много по-далече, на хиляди светлини години от нас, щом са могли да дойдат, значи те са по-развити, по-силни. И щом са по-силни, по-умни, значи те ще ни избият всичките. Това са глупости на търкалет. Значи това са неща, които ние
Ние самите сме го правили спрямо по-слабо развитите. Ние сме избили индианците в Латинска Америка, защото сме видели, отишли са испанците и португалците с саби и пушки. Ама представете си, че ако беха дошли китайците в Европа, да те са имали барут много преди нас и ракети. Да те щеха си да ни обърнат очите на половината европейци. Така че това са... Ние считаме, че нашия аршин е валиден за цялата Вселена. Това не е верно. Значи, последните 500-600 години се наблюдава спадане на агресията сред човешката цивилизация. Значи, тези кланета и тези жестокости, които са били преди 500-600 години, сега ги няма. Да говорим там, нали, по-хуманни войни се водят. Значи, явно, ако те се развиват по тая логика на еволюция на агресивността, значи, предполагам се, че тези, които са 100, 200, 1 милион години преди нас, те отдавна са забрали агресивността. Тоест, виждате, че ние вместо да сме готови като чинни ученици, да чакаме тяхното идване и да кажем да се научим от това, ние стягаме някакви ракети, пушки и така нататък и мислиме, че трябва да се отбраняваме. Те могат да ни ликвидират, как се казва, да ни поръсат с едни микроби отвънка и ние да не знаем откъде ни идват белята. Как да завършим този разговор? Как се промени нашето разбиране за извънземните за този период от време? От Розуел до днес. Аз мисля, че повечето учени, които реално вече търсят форми на живот във Вселената, те вече знаят, че ние трябва да търсиме живот във всякакви форми. Значи ние в момента, вижте, има един алогизъм. Както се отрича в официалните научни среди, ортодоксални, че няма извънземни, страшно много пари се дават за разработване на технологии за търсене на планети и форми на живот на други планети. Ето ви неологизма. Значи повечето учени, които реално разсъждават върху това, което става във Вселената, те знаят, че ние не сме сами. А другите, това е комплекс за малценство. Много ви благодаря за този разговор. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV до следващата ни среща.